Здравейте, аз съм Венци Райков и днес ще направим един урок за анимирани инфографики с After Effects. Урокът е за начинащи, но има и неща за малко по-напреднали. Ако ви хареса, лайквайте, шервайте и се абонирайте за канала ми. Благодаря ви и се учете. Така, това е графиката, която ще правим. Ето го отново. За да започнем, ще направим една нова композиция. Тази нова композиция ще я кръстиме New. Айде на български. Нов урок. Тя ще бъде Full HD, т.е. 1920 пиксела на 1080 пиксела, 25 фрейма в секунда и ще бъде само 5 секунди. Мисля, че това ще е абсолютно достатъчно. Искаме OK и вече имаме чисто нова празна композиция. Първото, което ще направим е основата. За целта правим един Shape Layer. Този Shape Layer с този инструмент елипса правим едно кръгче. Нарочно го нарисувах в средата, не че много ги оцелвам, но с този инструмент ще хванем Shape Layer и ще, държейки контрол, ще сложим централната му точка в средата на кръгчето. После от Align палитрата ще го равним в средата на композицията. Ето го и него. Така, това кръгче няма фил. Ето тук може да изберете, ако случайно вашето е с фил. Това е запълването. Но има строк, 140 пиксела дебел. Този 140 пиксела строк и ще го направим 200. Това кръгче обаче ми е малко голямо, аз ще го намаля. Ето така ми се струва по-удачно. То си е с 200 пиксела строк. И цвета му ще го направим много тъмно сивичко. Така, ето как се вижда в момента. Предполагам, че го виждате и вие. Това е, ще го кръстим, натискайки Enter, ще го прекръстим на Base или основа. Тази база директно ще я дублираме с Edit Duplicate или с Ctrl-D. Дублирайки я, новия layer го кръщаваме Coral, защото такъв цвят смятам да бъде. Ето, избираме му цвят Coral, горе-долу така изглежда и ще сменим дебелината на стрелка на 150 пиксела. Айде на 140 пиксела, за да се получи тази разлика от основата. Този Coral вече ще направим анимацията върху него. За целта, за да анимираме стрелка или рамката, така да се каже на български, ще добавим Trim Paths функцията му. Trim Paths функцията позволява да анимираме тези две стойности, даже 3. И за целта, нашата цел е да анимираме само края. Това общо взето е да анимираме старта, това е да анимираме края. Отиваме на около 2 секунди, казваме, че ще анимираме края и тук се задава контролна точка. Връщаме се в началото и правим стойността 0. Така вече имаме готова анимация, която изглежда така. Тази анимация обаче е малко дървеничка, затова маркирайки тия две точки, десен бутон върху тях, от Keyframe Assistant ще направим Easy Ease. F9 е много лесно, може да го запомните. По този начин движението ще стане малко по-плавно в началото и в края. Да. Обаче не съвсем достатъчно плавно, затова тук като кликна ще ми се появят кривите на тази анимация и хващайки първо тази контролна точка, дърпайки така, после тази, дърпайки така, ще имаме едно доста по-плавно движение. Ето го и него. Да, това вече е съвсем друга работа. Изключваме кривите, за да ни пречат и дублираме леера. Този леер вече ще се казва Yellow, защото такъв цвят смятам да бъде. Yellow. Отиваме и той вече е Yellow, или почти Yellow. Айде така малко. Той си има същата анимация, защото е дублирана от предния. Значи ето е това, което се случва. Обаче ще променим крайната стойност на Trim пътя му. Тук да бъде на тази точка е важно да сме, за да променяме крайна стойност. Той ще бъде 68%. Да речем. Това е по избор. Вече как изглежда анимацията. Ето ги двете
анимации на двете графики. Така, дублираме отново Layer Yellow и него ще го кръстим Green. Идваме и го правиме да бъде Green. Малко по-тъмно, за да се различава от жълтото. Green-а правиме крайната му стойност във втората секунда да бъде не 68, да речем 45, не 42%. Ето ги трите графики. Дублираме още веднъж и стискаме Enter, прекръстваме на Purple и Purple го правиме да бъде Purple. Purple. Така, крайната стойност във втората секунда ще бъде вече, речем, 21. Да, обаче не на Green, а на Purple. Така, отиваме, намираме трим пътя и казваме в крайната точка стойността да бъде 21. Ето ги. Така, записваме си файла за всеки случай. Това, което трябва сега да направим, е да добавим стойностите отстрани. За целта правим един текстов леер, който ще кръстиме, да речем, корал, но не искам да се повтарят имената на леерите, затова ще го кръстиме ябълки. Едните ще са ябълки, другите ще са круши и така. Оставям го тук да се намира близо до графиката си. Дублирам го и тук ще бъде вече процента, който е в корала. Затова взимаме, ето ще отворя корала и тук при source text на този layer, който ще бъде ябълките, него ще го кръстим apples, обаче apples ще бъде apples процент, за да знаем какво правим. Взимаме тази спирала и казваме, че тя ще взима своя източник от тази стойност. Ето, веднага става на 100%. Тоест имаме 100% корал, защото кораловият цвят или ябълките стигат до 100%. В момента са на толкова. Като върнем малко назад, ще видим обаче, че се получават едни числа, които много не ни харесват. И е добре да ги закръглиме, защото никой не иска да гледа числа с 10-12 след десетичната запетая. Затова отиваме при source текста и виждаме какво всъщност е взел тази математика. За да закръглиме, дописваме тук най-отпред следното нещо. mat.round и това го слагаме в скоби. Няма да видим. Точно така. Сега. Хубаво закръглихме. Ето го как работи. Обаче трябва да добавим процент. За да добавим процент, дописваме пак в края на това нещо плюс и слагаме в кавички това, което искаме да добавим процент. Ето го и него. Вече имаме идеално изглеждаща графика. С тази разлика, че трябва да добавим и другите стойности. За целта взимаме тия ябълки и ги дублираме. Дублираните ги преместваме тук при жълтото, изкарваме ги най-отгоре, за да си едно от друго и тия вече няма да са ябълки, ами ще са круши. Круши, не круша. Това ще бъде %. Така. Къде ми отидаха крушите? Добре.
някъде ги затрих, затова ще ги стрия малко по-лесно. Ще ги взема тези, отново ще ги дублирам, ще ги сложа тук, ще ги скарам най-отгоре, за да са едно от друго. Това ще го кръстя pairs, това ще го кръстя pairs %. Сега, на тези проценти трябва да им кажем вече да не взимат стойността от Coral Layer, а да взимат стойността от Yellow Layer. Просто ще го променя тук. И нещата се получиха. Ето ги 68%, които зададах. Така, отново взимаме тези двете, дублираме ги, преместваме ги при Green Layer, изкарваме ги най-отгоре, за да си едно от друго. И как ще ги кръстиме? Зелено какво е? Зелени са чушките. Някои от тях. Peppers. Това ще го кръстиме Peppers %. Тук забравихме да преименуваме самите надписи. Дабл клик на този, кръстиме Pairs. Пишеме Pairs. Пишеме в този Peppers. И така. Сега вече на този последния layer с Pepper %, извинете, ще му кажем да не взима своя източник да не бъде yellow, а да бъде кое? Да бъде green. Ето ги неговите 42%. Така. Идваме. Готови сме с това. Дублираме го. Преместваме ги при Purple Layer. Слагаме ги най-отгоре, за да си едно от друго. И преименуваме на Berries. И Berries %. Тук също дава клик и дописваме. Отиваме при процента, намираме source текста и казваме да ги взима не от Green Layer, който ни останал от предния слой, а да ги взима от Purple Layer. Правилно ли го написах? Правилно. Ето го. Ето какво се случва вече с всички слоеве. Всеки взима стойността на своят пад. Тук обаче има една тънкост, защото който е учил математика и е правил някои инфографики, знае, че тия инфографики са изключително редки в този случай, защото ако това ни е края на инфографиката и ябълките са ни 100%, т.е. няма как ябълките са ни за 100%, щом тук имаме само този участък. Т.е. ябълките ни са 100% минус останалото. Тоест ябълките са 100% минус крушите. Крушите са 68% минус чушките. А чушките са 42% минус беритата, които са някакви малки горски плодове. Какво да направим сега в този случай? В този случай тук трябва да допълним малко математиката. Значи това е за малко по-сложно и за по-напреднали. В това положение, ако сте направили урока до тук, сте направили доста, така че може просто да спрете. Тук нататък математиката не е много интересна, просто ще задълбаем малко. Тоест, какво трябва да се случи тук при ябълките процент? Трябва да кажем това число тук да бъде стойността на ябълките минус стойността на крушите. Не е чак толкова трудно да копираме това и дописваме математиката. Тук ще сложим минус и ще извадим стойността на крушите. Стойността на крушите се взима от слоя yellow. И ето ги те. Вече станаха 32%, което е точно 100 минус 68. Това е окей. Отиваме при крушите и ще му кажем крушите да са този процент минус чушките, които са Green Layer. Потвърждаваме с numpad Enter. И имаме успех за сега. Ето го и него. Процента на чушките
по същия начин, слагаме минус, пействаме това, което сме копирали и тук на този layer ще кажем, че това е без Berry layer. Някаква грешка ми намери, не Berry layer, ами ще бъде Purple layer. Така. Те са точно 21%, колкото са самите берита. 42 минус 21 си е 21. Ето, за Berry layer няма нужда да го правим, защото те се изваждат от 0, те започват от началото. Ето ги. Ето ни анимацията с точно завършите проценти накрая. Сега... Общо, това е нещо. Тук само ми си мислих малко да го разкрася, като просто кажа на основата, която е така наречената база, и сменя леко цвета, за да се вижда малко повече. И да й кажа тя също да има анимация, която да бъде съвсем кратичка и тя ще бъде просто scale. Тук слагаме scale и тук ще сложим още един. Като се върнем в началото, този трансформ, този размер ще го направим да бъде на 0, т.е. тя ще изскочи от 0 до 100%. Ето така. Тогава ще тръгне почти веднага след това тръгва другата анимация. Естествено ще добавим Easy Ease. Десен бутон, Keyframe Assistant, Easy Ease или F9 за по-напредналите. За да е малко по-плавно движението. И анимацията вече изглежда така. Ето е. Доста е плавна. Надявам се, че ви хареса. Ако ви хареса, просто идете, абонирайте се и сложете лайкче и може би ще има и други уроци. Това беше от мен за този път. Ако ви е необходимо, има линк към работния файл в описанието на клипа по-долу.